добро утро и през днешния ден повече слън в часовете до обяда, след обед отново ще се развива купаста и купасто дъждовна облачност. На много места ще има, отново ще има условия и за градушки. По-интензивни ще бъдат днес в сасна дъжди в североизточния район, максимум 7 градуса. Минималната температура на височина 2000 метра днес ще е около 10. Вятърът ще бъде умерен по високите от каменно и силен, а максималната на височина 2000 метра около 9 градуса. На континента днес ще валежи като по-интензивни и гръмотевици ще бъдат в югоизточната, в Южна Германия, в Централна и Германия ще има и на места на Скандинавския полуостров. Слънце ще бъде в Южна Европа, но на Балканите също ще има превалявания, като те ще бъдат временно интензивни, главно в северната част на полуострова. Ето и какво време ни очаква през следващите. Отново в петма превалявания в Южна България, в събота от север ще нахуе малко по-студено. Превалявания ще има на повече места в страната, те ще бъдат и по-интензивни. Неделя ще вали в Източна България. Такава е прогнозата. Останете с нас.